За всички, които питат за хидратация на лицето. Хидратацията на лицето е много важна. Ето го готвения ботокс крем. При някой ще е малко по-гъсто желето, при някой ще е малко по-водно. Ето, трябва ни съвсем малко. Обтриваме абсолютно навсякъде на прекрасно чисто лице. Абсолютно. Така. След като сме обтрили, в готвения ботокс крем сме сложили на това количество 2-3 пръста, сме сложили 3-4 капки от ботокс крема. Така. Всичко това е за отваряне на порите и влизане на влагата, защото готвения ботокс крем е най-доброто стягащо, увлажняващо и дълбоко отварящо порите, за да могат да влязат полезните вещества от кремовете и от олеята. За да бъде това оризовото олио да бъде 5 в 1 и да не ви трябва друг крем за през деня, а просто да сложите фактора и да излезете, на вас ви трябва, както и на мен, защото аз имам пък слънчева алергия, трябва ми дълбока хидратация. Тя се извършва по няколко начина. Всеки трябва да се избере според неговата кожа. Моята кожа се променя заради менопаузата. Така, след като сме сложили това, можем да се вземем някакъв плод, като ето, едно бананче. Това бананче да се разнесем и така. И да оставим да попие. Нанася се навсякъде. Банана е изключително полезен за поддържане на кожната бариера. Можете да се намажете с киви, можете да се намажете с ябълка, но банана е изключително полезен и той също допълнително стяга кожата. Сега, другата хидратация, която ми беше препоръчана, това е пиенето на хиалурон, витамин С и съединението мед, което е изключително важно за нашето тяло, не само за кожата. Това е изключително чист продукт, 99% бионаличен. Тялото го разпознава. Този хиалурон влиза директно, подхранва клетките на кожата и сухожилията на ставите. Ето така се взима, просто се разбърква и аз съм се забравила лъжичката.